Добре дошли! Другото интересното в случая е това голямото яйце, което ние всички заедно, или тези, които желаят, могат да напишат своето пожелание към принц Уилям, Кейт Мидълтън, семейство кралско, което ще бъде съвсем скоро. И това яйце ще отиде директно с нашите пожелания на българи при тях. Другото интересният момент е яйца. За великденския бой с яйца. Взимате се яйце, има едни номерца, които същевременно ги пазите, защото в края на събитието към 12:40 четирима от вас ще спечелят билети за себе си и за свой близък, т.е. два двупосочни билета, отиване и връщане за дестинациите Манчестър и Лондон. Така че още от сега, за да няма струпване, заповядайте, вземете своите яйце, вземете номерче и пазете номерата. Благодарение на вас, това наистина е най-големия великденски бой с яйца. Кой, разбира се, го приемайте като чукане с великденски яйца. Всичко това е благодарение на нашите приятели от EasyJet, най-голямата нискотарифна авиокомпания в Европа. Това е нашите пожелания за принц Уилям и Кейт Мидълтън. Да, много красиво яйцето, аз съм сигурен, че всички ще го оценят на сватбата. Това са вашите късметчета, дето се казва. След малко ще има от вас ще спечелят двупосочни билети до Манчестър и Лондон за себе си и за свой приятел. Сега изтекли едно билетче. Ето, даже можеш да кажеш кой е номера. 0835 0488 0488. Не 3. 0977 0977. 1, 2, 3, стоп. 0478